Здравейте, добре дошли в първото видео в този канал. Да, дойде време вече да си направя и втори канал. Хората, които ме следят, знаят, че имам канал с моята приятелка някъде от малко повече от година насам и с нея качваме интересни неща, които ни се случват през ежедневието ни, както и влогове от места, на които пътуваме. Даваме ви различни съвети, казваме ви цените на различните места. В момента даже се намираме и в Щатите. Ако искате да разберете защо и какво точно правим тук, ще ви оставя линк към канала ни долу в описанието, който му е интересно може да изгледа видеята, които сме качили. Имаме, мисля, че 3 или 4 видеа до сега от Щатите, като те първо обработвам останалите. И да, това беше малко отклонение. Да се върнем на темата защо реших да си направя този канал. Ще съм много бърз, няма да се бавя, за да може да преминем към темата на видеото. Общо взето, от доста време мислих да си направя канал, който е свързан само с фотография, видеография, ревюта на различна техника, която си купувам. Общо взето всичко в тази сфера. Не твърдя, първо да кажа, не твърдя, че съм експерт. Занимавам се от година насам, даже да, точно преди месец стана една година, така че не твърдя, че знам всичко. Знам даже според мен доста малко неща, така че не бих дал съвет на някой за нещо, от което наистина не разбирам и нямам идея дали ще му свърши работа. Ако давам някакъв съвет в този канал, а то най-вероятно ще има съвети, то задължително ще бъде нещо, което аз съм пробвал и съм напълно сигурен, че ще работи. Да, интересно ми е това. Смятам, че има доста интересни неща, които мога да покажа, като в момента съм си разписал различни теми, на които искам да направя видеа и в момента действам по заснемането им. Накратко, какво точно ще виждате? Както казах, ревюта на някаква техника, която си купувам. Ще снимам и влогове, когато ходя на снимки, дали ще са за някакви клиенти, дали ще са мои лични, дали ще са за някой приятел. Просто има доста интересни неща, които са ми се случвали до момента, когато започваме да снимаме някакъв проект. И смятам, че ще е много интересно да дам някакъв съвет, ние как точно постъпваме в тази ситуация и как излизаме от определен проблем, защото българския YouTube мисля, че няма човек, който да снима толкова много съдържание в тази сфера и мисля, че ще е доста интересно за тези, които се интересуват от такъв тип материал. Да, мисля, че това общо взето всичко, което исках да кажа за канала, какво точно ще представлява. Със сигурност съм забравил нещо, въпреки че съм си подготвил и сценарий на телефона. Няма значение, не искам да става прекалено дълго това интро. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете както на лично съобщение в Instagram, така и в коментарите под това видео. И да, не се притеснявайте, винаги отговарям на всички. Тези, които следят другия ни канал, знаят, че може би няма пропуснат въпрос. Ако има, много се извинявам, но просто под някои по-стари видеа не гледам коментарите. Но да, стига съм ви занимавал с странични неща. В днешното видео ще покрием някои основни точки, а те са следните. На първо място цената на техниката в Щатите спрямо България. Защо похарчих 8000 лева за лаптоп? Като допълнение ще кажа какви са параметрите и защо избрах тях. И накрая ще видите анбоксинг на новият ми телефон. Общо взето днес ще си говорим само за техника, телефони и лаптопи. Да, нека започваме. Лаптопа, който си купих е MacBook Pro, не знам дали се вижда, 16 инча. Чипът, който взех е M3 Max, 14 ядра на CPU-то, 30 ядра на GPU-то, 36 GB RAM, както и сториджа, който си взех е 1 TB. Започваме първо да си говорим за цени, тъй като много хора се интересуват от цени. Много хора предполагам са чували, че техниката в Щатите е много по-евтина, отколкото в България, което е така. Този лаптоп ми струваше $3500, но не знам колко от вас са запознати. В Щатите всяко нещо, което си купуваш от магазин, ти плащаш данък, който в България също го плащаме, но в България е включен в цената на самия продукт. Така че не го осъзнаваме. Но тук данъка си го плащаш отделно. Спрямо цената на артикула, естествено,
данъка е по-скъп. Като данъка за този лаптоп беше 350 или 400 долара, ще ви излъжа точно колко. След като отидох да си го купя от магазина на Apple, те ми направиха 400 долара отстъпка, защото съм студент, което автоматично значи, че все едно данъка ми идва безплатен и лаптопа ми идва за 3500 долара, което е супер. Също така ми подариха и гифт карта на стойност 150 долара, което е още по-голям бонус. Та да, това са парите, които платих за този лаптоп. Сега ще направим едно бързо сравнение, колко струва в левове и колко струва в България. 3500 долара са 6267 лева към днешна дата. Днес сме 7 август. И сега ще проверим и колко струва същият MacBook в България. Цената в българския сайт, както може да видите, е 7999 лева. 8000 лева, аз съм платил 6267 лева. Това са 1800 лева разлика, което е огромна сума пари за същото нещо, което получаваш. Дори и да включим таксите, които на мен ми дойдоха безплатни, защото ми направиха отстъпка. Да кажем, не си студент, нямаш отстъпка, не си хванал отстъпката. Служи 350-400 долара такси. Това са едни сигурни 1000 лева, които спестяваш. И това е наистина огромна разлика. Та да, това беше главно за цените, което исках да спомена, защото според мен е важно да се знае и от другите, които се интересуват от това, тъй като мен винаги ми е било интересно защо хората така говорят. Та ето, че има защо хората да говорят така. Преминаваме към характеристиките на MacBook-а, защо си взех точно този модел. Така, първо да кажа, че не съм най-голям експерт в MacBook-ите, но с допитвания до приятели и познати, които имат MacBook-и и гледане на видеа и така нататък, стигнах до избора просто да си взема M3 Max чип, защото когато си купувам техника, предпочитам да не пестя пари. Това е съвет, който ми е казан много пъти. Наистина е така. В случая исках да си взема просто най-големия чип, за да не се занимавам с глупости, като той ти позволява да вземеш и по-добри характеристики на CPU-то и GPU-то, както и на сториджа. Като в случая избрах си M3 Max Chips и единственият ми проблем, който трябваше да реша, е дали да си взема моделът, който аз си взех, или да си взема по-мощният модел, който реално е най-мощният, който има в сайта. Ти всъщност можеш да си апгрейднеш RAM-та и сториджа колкото искаш, но говоря за основните характеристики на процесора, нали, CPU-то и GPU-то. Най-мощният вариант е 16 CPU и 40 GPU, като това е, нали, малко повече от моя. Изгледах 2 или 3 видеа, намерих в YouTube, които сравняват двата модела лаптопи на едни и същи програми, пускат им едни и същи таскове, които да свършат. Разликата между двата беше малка. В смисъл, наистина малка, просто сметнах, че не си струва 500 долара да платя отгоре, за да взема по-мощния MacBook, като наистина перформанса на двата е почти еднакъв. Естествено, другия има някакви плюсове, но в работата, която аз върша, видеята, които аз обработвам, снимките, които аз обработвам и моите нужди до момента, смятам, че това и за в бъдеще ще ми върши много добра работа и по-добре да спестя 500 долара и си купя един монитор, отколкото да ги давам за MacBook. Това беше относно CPU-то и GPU-то. Защо си взех 36 GB RAM? Ти можеш да апгрейднеш. Естествено, Apple правят така, че да те кара да вземеш повечето и да платиш повече пари. В случая аз мога да избирам с този процесор. Единството, което мога да избирам е 36 GB RAM, който е моя, а следващия вариант ми е 96. Всичко по средата ми е заключено. Не мога да взема 48 GB, не мога да взема 64 GB, мога директно на 60 на 96 GB RAM, което е плюс 800 долара, а 96 GB RAM няма космически кораб да подкарвам, не ми трябва. Мен реално единственото ми колебание беше RAM-та. Дали 36 ще ми стигнат или искам 48. Ако искам 48, трябва да си взема по-големия процесор. Оставаме си с 36 GB RAM и продължаваме към сториджа. Така, сториджа доста се колебах. 1 терабайт сторидж е малко по принцип. 1 терабайт сторидж имам на телефона. Имам и на лаптопа. За работа, която аз върша, е малко, защото снимам и на 4K, снимките са RAW и всичко и просто пазя файлове и това наистина е много. Да погледнем колко струва да апгрейднем на 2 терабайта сторидж, плюс 400 долара. 400 долара за 1 терабайт допълнително. Ти за по-малко пари ще си вземеш едно хубаво SSD, което е 3-4 терабайта. Да, естествено външно устройство трябва да го носиш, обаче то е голямо колкото телефона. Защо? Предпочитам да спестя пари и да имам повече сторидж, отколкото да плащам за сторидж в MacBook-а. За мен няма смисъл. Естествено някои хора го намират за смислено,
но за мен и 2 терабайта няма да стигнат за тази работа. Естествено имаш 4, имаш 8, но за 8 гигабайта $2200 допълнително, това е абсурдно. Абсолютно безсмислено според мен. Предпочитам да си действам с 1 терабайт, важните файлове си ги фърлям на SSD-то, файлове, които няма да ползвам, ги пазя и като мине доста време и сметна, че не са, няма да ми трябва, просто ги трия. И общо взето предпочитам да си купувам външни дискове, отколкото да плащам толкова много пари. Това са характеристиките на MacBook-а. Ползвам го вече от почти месец. Имайте предвид, че аз не съм го ползвал толкова много, колкото искам. Просто защото ми се дава възможност да снимам толкова и да обработвам толкова, тъй като сме в Щатите. Ако искате да знаете защо, вижте видеото, което е долу в описанието. Смятам след време да направя тестове на различни програми. Photoshop, Lightroom, програми за музика, дори ще пробвам. Различни програми с различни сфери, които може да се използва лаптопа, да видим перформанса там, колко време експортва файлове, колко време аплодва файлове, всичко. Просто да си направите вие някаква сметка, защото в българския YouTube, както разбрахте, аз направих супер голям ресърч да се избера MacBook, не намерих видеа на български и смятам да направя такива. Естествено, някой, ако има по-мощната версия на MacBook, много ще се радвам да направим и сравнение на двата, но се съмнявам някой да ми пише за това нещо. Продължаваме нататък в видеото. Иначе пишете ми дали ще ви е интересно да видите какъв е перформанса на компютъра. Естествено, много хора са скептични. Това е лаптоп. Как можеш да вземеш лаптоп за 7000 лева? Пичове, може да си направиш зверски компютър за тези пари, но този зверски компютър аз не мога да го пренеса никъде. А на мен ми е много удобно, защото аз постоянно съм някъде, в София. И аз искам да ми е удобно да си отворя лаптопа и да имам супер мощна машина навсякъде, а не само вкъщи. Отделно може да вървиш монитори към този лаптоп, без никакъв проблем ще ги подкара и ще е супер комфортно и у вас. За мен това е много практично. Връзваш си монитора, тръгваш навънка, махаш лаптопа и заминаваш. Тъй че това е много яко. Взех 16 инча. Много хора не искат 16 инча за лаптоп, защото бил много голям в летището, няма ти удобно самолета, няма ти удобно знам си къде. 16 инча е супер добър екран и за мен е перфектен, въобще не е голям. В смисъл, това не е голям лаптоп. Първо, че е супер тънък, с нищо сравнение с стария ми лаптоп. Второ, че е много лесно преносим. Фрайнцът се побира без проблем и си го отваряш навсякъде без проблем. Не разбирам хората, които казват, че 16 инча е много голям лаптоп за тях, но за мен е супер. Сега продължаваме напред и ще видите малко повече за това. Както видяхте, направих супер бърз анбоксинг. Не искам да наблягам много на телефона, но общо взето това е iPhone 15 Pro Max, 1 TB storage. Не изчаках 16-ката, просто защото вече ще съм в България, а и не знам въобще как ще изглежда, дали ще ми хареса. И смятам, че това е супер добър телефон за тези пари. Аз съм с 11-ка, бях до сега с iPhone 11. Ползвам го от 3 години и половина и този телефон е топ. В смисъл, това ми е първи iPhone и съм супер доволен. Единственият проблем е батерията. По принцип нямаше да се смена телефона, но много голям проблем ми правиха камерите, батерията. Не исках да плащам 100-200 лева за нова батерия. Четох да изчакам, за да си купя телефон от тук. Тех си и Max моделът. Просто чудих се дали ще ми е удобен този голям екран, но е уникален. Много ме кефи големият екран, цветовете и брутално е просто да гледаш някакви висококачествени видеа или снимки на самия телефон по съвсем различен начин се виждат. Мен това направо ми пълни душата. Да, много съм доволен. Взех син цвят. Чуих се много дали да е синин или неутрален там титан или какво се води, но взех синия. Още не съм го ползвал много, между другото аз го имам от няколко дена. Искам да направя и видео свързано с телефонът, да пробваме камерите, да видим някои интересни неща, които притежава, защото има такива. Да, интересно между другото за този телефон, за хората, които просто така ще го вметнат, тъй като ми направи впечатление, тъй като аз съм с 11 и до 15 Pro Max има огромен апгрейд. Въпреки огромния апгрейд от 4 модела телефони, мисля, че са някъде, аз му свикнах за един ден. Единственото, което ми прави впечатление, да, по-бърз е, да, по-голям екрана, нали, ноча го няма отгоре, различен е. Но много бързо му свикнах, някак си много бързо му се нарадвах. Докато като си взех 11-ката, за първи път типах iPhone и ми беше, много различно. И тук искам да кажа, че не разбирам хората, които се сменят iPhone-ите през един или през два модела. Те буквално са същите. В смисъл, ти какво намираш в новия модел, като ти имаш 14-ка? Той е буквално същия телефон. Но всеки си знае. За сториджа, взех си 1 терабайт сторидж, просто защото, както ви казах, най-големият ми кошмар с 11-ката беше, че нямах място. Той беше 128 гигабайта, което е малко.
Аз постоянно прехвърлям снимки на него, видеа, какво ли не. И това е малко. Аз от една година съм с пълен телефон, дори не си апдейтвам iOS, защото нямам място и си трия приложенията. И това им беше кошмар. Просто исках свободата, да имам безкрайно място, дето се вика, защото това не вярвам да го запълня. Последно ще ви кажа само за цената. Този телефон го купих за $1600, като таксата беше $200, но аз използвах и гифт картата от предния път от MacBook-а и съм платил $1650. Този телефон същия в България струва 3700 лева. Същия телефон, който може да си купите в България за 3700 лева, в Щатите може да си го купите за 3220 лева, което са 500 лева спестени. Отново виждате разликата в цените и защо си купих техниката от тук. И така, мисля, че това са основните неща, на които исках да наблегна в това видео. Много ще се радвам да ми напишете коментари, какво искате да виждате. Аз имам планове, но ще се радвам да чета и вашите коментари и да взимам някакви идеи. Смятам, че има много неща, които мога да ви покажа и да са интересни за хората, които се интересуват в тази сфера. Ако имате приятел, който се интересува от нещо такова, много ще се радвам да му покажете канала, дори да си разменим някакъв контакт с него. Искам да се запознавам с хора, които се занимават също с това. И смятам, че YouTube е един много добър вариант за това нещо. Така че да, това ще е от видеото за днес. Много благодаря на хората, които са го изгледали до края. Надявам се да има такива. И очаквайте скоро следващото видео. Айде!